Здравейте, рок маняци, хеви метал фенове, ние сме Electric Roxy. Опа, ящето се вижда. Тази година ще свирим на Варна Rock Adventure 2024 година на четвъртото издание на фестивала. Датата е 10 август и фестивала е подкрепа на клиниката по детска хематология и онкология и за нас това ще е голяма чест. Входът е свободен, приятели. Бъдете тук, бъдете рок.